Делници е предаването, което гледате, и от ваше име казвам добър ден на господин Николай Куменов. Добре дошли. Добре заваря и добър ден. Радвам се да ви видя председател на Федерацията на българските пчелари. Да. Но най-напред, когато се подготвях за предаването, видях, че вашата федерация е учредена в Арбанаси през 2014 година. Защо стана точно там? Ами защото там е по-природно, по-естествено, по-близко до природата. Както се знае, пчеларите сме възможно най-близко до природата и затова там решихме да го направим. А и то се намира малко по-в централна България и ние сме от цялата страна, които се събрахме за първи път. И вие сте неправителствена организация, да, с нестопанска цел, доколкото да, знам. Точно така. Кажете ми накратко, какви са вашите идеи, за какво се борите и защо се наложи учредяването на тази формация? Ами, първоначалният замисъл беше износа на мед. Да. Да направим една организация с производители, пчелари, като сами търсим пазар за мед в чужбина, сами да си го изнасяме и естествено да направим подструктури в градовете и да се подкрепяме, опит да се предава от един на друг, взаимопомощ като цяло да има. За съжаление, това с износа на мед не се случи заради кризата в Украина. Украина разрешиха на Украина да внася на европейския пазар безмитен мед, което много подби нашите цени. Те го продават на евро и 20, на едро на килограм. И... Добре, господин Куменов, дали скоро обаче няма да забравим вкуса на българския мед, защото публикациите, които прочетох, са доста обезпокоителни. Става въпрос не само за вноса на мед с по-ниско качество от други държави, да не споменавам от кои, но и от това, че като че ли собствениците на земи, на гори, производители не се съобразяват, че освен техните ниви, има и още едни същества, от които зависи живота на планетата. Ами, за съжаление, никой не се замисля за това нещо. Всеки казва, ако изчезнат пчелите, няма кой знае какво да се промени. Но никой не си дава сметка, че една трета от храната на трапезата на Бога, на човечеството, е именно от опрашителната дейност на пчелите. Да. Също, за съжаление, в момента в България на много малко места има държавни пчелини. Ако всички пчелини са на частни хора, ако хората масово се откажат от гледането на пчели, поради една или друга причина, те пчелите просто ще изчезнат. В природата диви пчели има много малко, дивите опрашители също са много малко. Никой не се замисля с това какво причинява върху пчелите с това нерегламентирано третиране на земеделските култури най-вече. Някой знае ли колко пчелни семейства има? В България са 700 000 пчелни семейства. А колко са от българска раса от тях? Ами 98%. Дори и да се донесе пчела, която е не българска. Непредседателно е да не донесат пчели, които да така да се размножат много бързо. Не, няма да просъществуват такива пчели. Те са няколко... Да. Породи пчелните, пчелите. Нашата е българска сива медоносна пчела. Трябва да се направи нещо, за да не се стигне до масово, така, хай да употребя думата, избиване на пчели, за което говорихме, както стана чумата по овцете, свинете и така нататък. Вие сте доста обезпокоени, прочетох доста материали и наистина нещата са доста сериозни. Много са сериозни, за съжаление това е всяка година, но като тази година такъв масов мор не е имало откакто съществува пчеларство в България. За един-два дена загинаха над 10-15 хиляди пчелни семейства. Това са пчелите на 15 села около Плевен. До сега има случаи в Добруджа, много често се случва това нещо, по 3-4 хиляди пчелни семейства за един ден. Но такъв масов мор не е имало. И поради тази причина, понеже много гласно се даде, прокуратурата се самосезира и наложи пълна проверка на виновниците за натравянето на тези пчели. Взети са проби, които все още очакват да бъдат потвърдени с какво точно се е третирало. Доколкото знам, до момента точно има една проба, която съвпада с наличието на веществото и в пчелата, и върху царевицата, по която е третирана. Това е забранен инсектицид. Доскоро госпожа Танева каза, че не могат да се спрат министърът на земеделието. Да. Каза, че не могат да се спрат субсидиите на арендатори, които пръскат с незаконни химикали. Гледам тази картина и си мисля дали това ще стане екзотично
присъствие в България. Ами напълно и възможно да се случи това нещо. Да, защото аз виждам как се грижат пчеларите, познавам много. Може ли да покажем тези кошери, колеги, и да ви попитам нещо друго? Гледайки тези кошери, си спомням, че в едно предаване говорихме за синдрома на празния кошер. Искам да кажете няколко думи за това. Ами това явление се забелязва отскоро на световен мащаб. В България почти никой не беше чул за синдром на празния кошер. Това се случва примерно пролетно време, дори късна есен. Да речем, даден кошер вътре е много силен, много пчели има. В един момент пчеларя го отваря, вътре няма нито една жива, нито една умряла пчела. Ваши колеги ми казаха, че те не могат да си го обяснят. Никой не може да си го обясни, да. Има различни теории, пчеларите, които сами си ги измислят, но е необяснимо явление. То най-вече зимно, пролетно време, когато пчелите са на кълбо, те не са активни и вътре няма в кошера нищо, нито жива, нито умряла пчела. Когато са отровени и така натам, пред кошера и в кошера, се наблюдават страшно много загинали пчели, но при този синдром изчезват. И това става масово, като най-вече това се случи в Китай, последствие в Америка. Там тогавашният американски президент Обама предприе сериозна инициатива финансиране на пчеларството с цел да се увеличи опрашителната дейност. И в момента много колеги се отказват, разпродават си кошерите, то пък няма кой да ги купи и се отказват. То при тези наистина изчезвания на цели пчелни семейства, отровите, които се сипят, наистина човек започва да се замисля, защото вие по време на рекламите ми казахте нещо, аз ви попитах колко кошера имате, вие казахте към 60 ли ми казахте? Да. И се установи, че за да има човек някаква финансова изгода от цялото това нещо, трябва да има над 100. Над 100, 150, за да се усеща. Да. Така че имаш някакви приходи. А за да може да се издържа един човек изцяло от кошери само, че ли, трябва да има минимум 200 кошери. И той не може да се занимава с друго нищо. Трябва само пчелите да си гледа. Масово хора се отказват от тая професия, за съжаление. Да. И едно е, че пчеларите ние първо нямаме никакви субсидии държавни. Второ, това дето... Вие направихте доста протести, организирахте срещи. Депутатите не ви ли помогнаха малко? Никак, дори до Европейската комисия стигна. Има предложение европейските пчелари да бъдат субсидирани с минимум 40 евро на пчелно семейство. За сега не още не е прието. В България нямаме от България никакъв субсидий. Вие нямате ли контрол някакъв в България? Кой с какви пестициди си пръска площите? Ами това... Не се ли знае това? Не, не се знае. Има пестициди, инсектициди и така натам химикали, които са забранени. Да. Но никъде не е казано точно с какво трябва да се третира. И това трябва да го следи Българска агенция по безопасност на храните. Тя трябва да следи дали се пръска с неразрешени препарати, химикали и така натам. Преди години се обявяваше предварително кога ще бъде това. Да, и сега това трябва да се случи по наредба 13, която приехме заедно с зърнопроизводителите. Те трябва да уведомят и кмета на населеното място, и всички пчелари. Да, но това не винаги се прави. Много малко се прави, нека за съжаление. Нека да си го кажем съвсем така... приятелски и откровено. 2% или 3%, прочетох една справка, от пчелите загиват от пестициди в България. Това може би е било до преди 1-2 години. Но сега тази година това, което прочетох, се оказа, че е доста сериозно. Много по-сериозно е. И отделно, че се убиват пчелите, отделно от климатичните условия сме зависими пчеларите. Ако е прекалено дъждовно, имаме малки добиви на мед, ако е пък прекалена суша, също малки добиви на мед. Така че сме зависими от много фактори. Пчеларите не е като едно животно да го затвориш в една закрита кошара и да го гледаш. Нашите животни са навън. Много е интересно да поговорим малко и за самите пчели, защото ние почти нищо не знаем. Ние обичаме мед, но първо не знаем как да си го изберем. Не знаем как да познаем фалшивия от истинския мед.
Но в края на краищата знам, че от много милиони години има в каменелости на пчели, които са намерени. Да. И това означава, че те са били от началото на света заедно с нас. Точно така, от много хилядолетия, преди много хилядолетия назад, се добива мед от пчели. Да. Единственото сладко нещо, което е можело да, да се яде преди хиляди години, е пчелния мед. Се известно е за една делва, която е намерена в една от египетските пирамиди на над 2000 години. В нея се оказва, че има пчелен мед, като, който се оказва, че е годен за консумация без нарушени качества. Ама интересно е и нещо друго, че наистина меда се е използвал и при балсамирането в Древния Египет. Да, да. Така, че... и при балсамиране, и при лечение на рани, и охузвания и така натам. Само мед ли произвеждат пчелите? Не, страшно много неща произвеждат. Ние познаваме пчелата с най-известното нещо меда. Всеки си мисля, че пчелата се гледа само заради меда. Но първото нейно най-важно действие, това е опрашителната дейност. След което вече е меда, от нея също се добива пчелен прашец, пчелно млечице, прополис, от който се прави клеева тинктура. Прополиса, нали, да вмъкна, че това е единственото на пчелата лекарство, с което тя се бори против всички вредители, които са в пчелния кошер. Пчелите обаче са интересна популация. Работнички, търтеи, нали, и всичко е така организирано, така синхронизирано. Знаят откъде са излязли, къде ще се върнат. Значи, колко години живее една пчела, майка, да речем? Пчелата майка може да живее до 4-5 години. Но пчеларя я сменя на 2. А самата пчела работничка живее 40 дена. Като пчелите не спят никога и никога не спират да работят. Денонощно те работят нещо. Пчелите са най-неразгаданото нещо на земята. Нали, има някакви догадки, кое, защо, как го правят. Но няма как да разберем. Те са в един кошер между 30 и 50 хиляди броя пчели в едно силно пчелно семейство. И всяка една знае какво ще направи другата. В смисъл не се юрват всичките наведнъж да направят едно и също, да донесат само мед или само праше за жертва. А вярно ли е, че една пчела работничка прави през живота си толкова мед, колкото едва да се събере на върха на една лъжичка? Ами, горе-долу, колкото половин чаяна пчеличка събира за 20 дена. Защото тя толкова живее извън кошера, като пчела работничка. През останалото време се казва вътре кошера пчела. И за това са необходими... милиони полета. И тя събира мед точно колкото половин чайна лъжичка, от който дори тя го събира за зимата, за тези пчели, които ще останат да оцелят. Тя дори много няма да го яде. Много ми е интересно как общуват помежду си. Това е най-неразгаданото нещо. Единственото нещо, което сме виждали пчеларите и установено за общуване. Това е танца на пчелата, се нарича. Има пчели-разузнавачки. Пчелите-разузнавачки излитат първи от кошера, сутрин излитат първи, наблюдават къде има паша, след което се връщат и докладват с един интересен движение в самия кошер. И останалите пчели-работнички в кръг около нея наблюдават. И тя според тези движения, зависи колко са по-дълги, по-къси и така натам, по някакъв начин им определя точно къде се намира пашата, като точно казвам до сантиметри. Да, в края на краищата ние ползваме крайния продукт. Но да се стигне до него, има много дълъг период и много работа. Вие трябва да ги захранвате и през зимата, да им осигурите зимуване. Да, през цялото време пчелите се... има някаква дейност при тях. Не се оставяте така и сами да си се гледате, ние само да вадим меда. По принцип, зимата те не се хранят. Есено време се подхранват, евентуално ако нямат достатъчно медови запас. Но по-добрите пчелари, които имат по-голяма практика и така натам, могат да не подхранват нито есено, нито пролетно време. Оставя се този мед, който те са си го събрали. Ако нямат такъв запас, пак казвам, медови, тогава се подхранва и това е есено и пролетно. След което почва да се разширява семейството, да се стеснява, да слагат допълнителни надстройки на кошера, в който ще събираме, да, след което се вадиме да... И така, че процедурата по отглеждането не спира нито лято, нито зима.
В YouTube има интересни неща. Хората гледат нашия разговор. Китай Каталин така се е представила. Никога не се разваля медът. Между другото и оцетът не се разваля. Те са вечни. Да. Как общуват с феромони, това всеки го знае, но ние пък не го знаехме. Не сме, ами не, да. Те са с феромони. Смея да твърда, че с феромони се разпознават. Да, но пак да. С феромони не е точно сигурно дали по този начин си предават информация от една пчела на друга. А миналата година, според госпожа Петкова, е имало големи проблеми с пчелите. Тази година как е? Ами, тази година за сега върви недобре. Също да не говорим там тези, които са умрели пчели от нерегламентираното третиране, а и от проблемите дъждове. Медът пролета се събира от акация, от липа, от други такива пролетно цъфтящи медоносни растения. И при тези проливни дъждове пчелите не излизат от кошера и фактически няма никакъв принос на нектар в кошера. Сега, преди няколко дни прочетох, че има проверка по сигнали за изтребването на пчелите. Прокуратурата даже се обърна към земеделския министър, да, госпожа Танева, да пази пчелите. Как ще стане това, не знам. Вие ги знаете тези неща. Какви мерки според вас трябва да се вземат срещу отравянето на пчелите? Единствените мерки, които ще имат ефект, е това е от МЗХ обещаха, че ще има такава комисия, която ще може да реагира своевременно и мигновенно. Да. Да речем на телефон, на който да може пчеларя да се обади и на момента да дойде такава комисия, за да хване извършителя на место престъплението, дето се казва. Зърнопроизводителите главно събота и неделя третират, да, земеделските си култури. Ние няма на кого да се обаждаме, единствено на 112 може да се обадиме. Оттам не знаят какво да правят. На мен самия лично няколко пъти съм извъняли от полицията, да ме питат какво да правят. Аз съм казвам, че трябва да ги спрат. Не могат да третират сутрин от изгрев до зале слънце. Другата мярка, която е в момента, преди точно дни, говорителя на Европейската комисия каза, че трябва да се отнемат субсидиите на арендатори, които третират с забранени препарати. Това най- според мен ще има ефект. Добре, все пак ние сме хора, които виждаме крайния продукт от вашия труд, меда. Съизмерима ли е цената на меда, който купуваме, с труда, който се влага за производството на, да речем, на един буркан мед? Да. За съжаление, точно това е проблема, че цената на готовия продукт е много ниска. Страшно много труд е вложен. Пак казвам, по цял ден, всеки ден има какво да се прави с пчелите. И заради това масово се отказват колеги от тая професия, точно поради ниската цена на пчелния мед. Добре, а този, който се внася от чужбина, не винаги е с такова с добро качество? Той няма нищо общо с по качество, да, като нашия мед. Да, защото те нямат тези билки, нямат тази природа, няма това разнообразие, биоразнообразие в, да, другите държави, може би. Да, аз много пъти това съм го казвал. Българския, румънския и сръбския мед са с най-високи показатели на световно ниво, точно поради разнообразието на медоносна растителност, която в този климатичен пояс, добре, е страшно. Един въпрос, който сега слушайки ви ми идва в главата. Как пчелите избират къде да каснат, за да събират нектара и меда? Ами, как се ориентират към, защото има акация в мед, как те разпознават по някакъв начин? Това е така, доста... първо, както казах преди малко, първо излитат пчелите разузнавачки сутрин. Да. Те обхождат района около кошера, който е порядъка на максимум 3 км, като естествено гледат най-близо къде има паша. След това се връщат и докладват на останалите пчели. Пчелите излитат от кошера и директно отиват там, дето е пашата. Примерно медоносната растителност цъфти по различно време. Да речем, първо цъфти акацията, те събират той акация в мед. По това време почти нищо друго не цъфти така масово. И пчеларя знае, че това е мед само от акация. След като прецъфти акацията, пчеларя изважда този мед, той знае, че само от акация. Да. След акацията започва да цъфти липата. Пак няма нищо да цъфти толкова масово, заедно с липата. Има чат пат и други неща, но в масови насъждения, дето има липа, примерно, тя се събира от липата и пчеларя знае, че това е от липа. След което почват други видове, лавандула, слънчоглед, най-вече лятото.
и самата пчела просто избира там, дето е по-голям масив с цъфнала растителност. Вие мислите ли, че след като прокуратурата нареди на земеделския министър преди няколко дни да пази пчелите, ще бъдат изработени съответни нормативни документи или ще бъде спряно това пръскане и този мор по българските пчели? Защото ако останем без тях, ние оставаме и без зеленчуци, без плодове. Ами искрено се надявам наистина да има някакъв резултат от за действието на прокуратурата. Сигурен съм, че госпожа Танева, земеделски министър... Може би съда до сега не е намирал някакъв умисъл, че те измират и затова не обръща внимание. Да, понеже никой не обръща внимание на пчелите и чак сега се е наложило заради този масов мор и протести да се стигне до прокуратурата. Сигурен, че ще има някакъв резултат, иначе... Но до това се стигна след едно разследване на Валя Ахчиева. Точно нека така. Да я похвалим за това. Точно нещо. Така, да. Все пак колежка ми е. Да, не знае дали трябва да го кажа. Защо? Трябва да я благодарим за това. Да, благодарим искрено. Не само всички пчелари благодарят де-факто, защото тя направи страшно много за това пчеларство. Бях прочел в една книга, че ако изчезнат в един момент всички пчели на Земята, на човечеството му остава ли живот някъде 4-5 дни? Да, това е най-известното изказване на Айнщайн, че наистина остават около 4-5 години. Не знаех, че е на Айнщайн. Да, на Айнщайн е. 4-5 години остават и то точно поради тая опрашителна дейност, която няма кой да опрашва никаква растителност. Да речем, както в Китай се случи, там има 4-5 области, години, да. Има области, в които няма пчели и хората опрашват тръчно. Отиват, купуват си прашец от селскостопански магазин и с четчици се катерят по дърветата и опрашват. Там така се случва опрашването в някои райони. Да не стигнем до този момент. Ами, дано не стигнем, защото не виждам тук как ще опрашваме щетки дърветата. Просто в един момент ще изчезне всичко. Господ е решил да ни прати тези наистина невероятни същества, наречени пчели, защото трябва да има и някакъв разум, който ние не може да си го обясним, за да е толкова организирано всичко. Да, наистина неразбираемо, организирано и същества с невероятна дейност за Земята. Просто, пак казвам, нали, една трета от храната на човечеството се дължи от опрашителната дейност на пчелите. Можем да кажем, че това е интелигентно насекомо. Мога ли да се изразя така? Ами по-скоро, според мен, аз винаги съм го определял като интелигентен разум, защото за мен винаги цялото пчелно семейство е един разум. То действа точно по един и същи начин. Каквото едната пчела го знае в един ъгъл на кошера, същата пчела на същата секунда го знае и в другия край на кошера, макар вътре да са 50 000 броя. Много е важно, че наистина пчелната отрова, защото отрова винаги посрещаме с някакъв страх, пчелната отрова пък трябва да посрещаме с голяма радост, защото това е невероятен лек за много заболявания. Да. Много неща се лекуват. Апитерапия се прилага на много места в света. За съжаление, в България почти няма. При мен идваше един човек от Канада с Алцхаймер, който там се лекуваше с апитерапия. Идваше при мен, жили го дълго време с пчели. Сега от няколко дена се доказа забравих кое английско списание беше, да. Че до сега няма регистриран нито един пчелар с COVID-19. И това е много интересно. Да, и трима немски лекари, професори са направили такова разследване, което тече и в момента, и най-вече в Китай, и в Ухан, са само 5015, мисля, пчелара в Ухан. Няма нито един от тях болен с COVID-19. И това точно в момента се проучва и се разследва, като се предполага, че това е именно заради пчелната отрова. Защото ние пчеларите почти ежедневно ни жилят пчели. Ние дори не усещаме вече, че ни жилят. Не знаеме. Да речем, ако ме ожили пчела, леко ще ме заболи естествено, но след 5 минути вече няма да знам къде ме ожилила. Най-интересното е, че наистина трябва да купуваме български мед, да подпомагаме пчеларите, обаче този български мед трябва да бъде излаган на подходящи места, защото на мен лично ми се струва, че на много от тези бурканчета, на които пише чист пчелен мед, може да кажем чист не знам какъв продукт. Ами това по него... Меден продукт. Така, този меден продукт, това го променихме. Преди беше така. Да. Сега няма право да се пише
чист пчелен мед. Да се пише мед даже. Да, мед. Mm-hmm. Трябва да пише, имитираш продукт, нали? Да. И те и кащават медена наслада, пчелна наслада и така натам. Също трябва да се гледа на етикета задължително производителя, нали? Да е български производител, еди къде си. Като най-добрия вариант е да купувам мед от специализиран магазин, а пък най-вече добрия от пчелар. От специализиран мед, магазин за мед, тогава вече със сигурност знаем, че е български натурален истински мед. Ако е от голяма верига, ни пак казвам да се гледа етикета, да е произведен в България. В край на краища се оказва, че вие и пчелите сте едни от най-големите приятели на природата. Откъде ви дойде така желанието да ги отглеждате? Защото знам, че вие сте близко и до нашите професии. Ами на мен идва още от дядо ми. Дядо ми се занимаваше пчеларство. Нали, наблюдавал съм го така дълги години, след което бях прекъснал, нали, с пчелите. Изведнъж ми дойде така да започна отново. Купих си кошери, купих си пчели, започнах и така. За съжаление, от много странична работа им не мога да ги увелича пчелните семейства, но се надявам в бъдеще, нали, да ги направя поне около 300. Или се притеснявате от коронавируса? Да, и най-вече да не се притеснявам. Сега пък да не тръгнат да след това, което казахте, много хора да ги жилят вашите пчели. Да, като Тръмп да пиеме белина. Дано не тръгнат всичките да се жилят. Най-вече да няма алергия човек. Това е най-вече да знае. Ако няма алергия, мен сме жилили на ден и по 20, и по 50 пчели, и по 100 пчели. Сме жилили на ден. Няма нищо лошо в това, но естествено не трябва да се прекалява, че веднъж и до болница стигнах. Да. Нали, бързо ми мина, да, но бяха нажилили хиляди пчели. Просто така се случи, един кошер падна. Това е ужасно. Да, падна, аз бях без маска, само с маска на лицето, бях гол до кръста, кошера се обърна, падна, всичките пчели, беше вечер, когато всичките пчели са вътре в кошера. И ме нажилиха хиляди, да се не може да отида до спешна помощ, да ми ударят една инжекция и така. Еми, господин Куменов, аз много ви благодаря. Пак ще ви поканим да си поговорим. Трябва да снимаме и вашите пчели, за да направим така едно хубаво представене. Радвам се, че бяхте при нас в студиото. Какво бихме казали на финал? Какъв мед да си купуваме? Всеки мед е полезен. Важното е да е български. Иначе всеки мед, без значение от липов, акациев, полифорен, всеки мед е полезен. Много ви благодаря. Благодаря ви за гостуването. А сега е време за реклама.